Как и защо реших да напиша книга за любовта на живота ми? Когато бях малка, много си мечтаях за това лошото момче, което е добро само и единствено към мен. Мечтаях се за оная приказка, която я гледаме само по филмите. Тогава всъщност започнах да пиша за начина, по който се чувствам, за това какво искам да ми се случи, какъв мъж искам да срещна, когато порасна и така нататък. След което всъщност дойде момента, в който го срещнах след многобройни моления на Вселената, Господ или който в каквото вярва. Да срещнах този въпросния мъж и все пак продължих да пиша за начина, по който той ме кара да се чувствам, за паперутките в стомаха, за купнежа на всяка среща, за това как искам да го виждам всяка една секунда, да съм с него 24/7, защото времето все не ми стига. Тогава дойде и първото разочарование. Аз отново продължавах да пиша за начина, по който се чувствам през цялото това нещо, за това как съм била предадена. Това той започна да се отдалечава от мен. Сякаш това, което аз исках да бъда 24/7 с него, не резонираше с това, което той иска. Започна да се отдръпва от мен, защото моят живот се въртеше около него, а той все още имаше живот там навън, извън мен. Тогава дойде момента, в който започна да се самосъжалявам, да си мисля, че аз не съм достатъчна и всъщност останах сама, защото аз наистина нямах живот извън него. Толкова много се бях копчила в това аз да бъда с него, че аз забравих да имам хобита, забравих да имам живот. И моето щастие и това да се чувствам добре зависеше изцяло и единствено от него. Колкото повече време отминаваше, толкова повече осъзнавах, че аз без него съм нищо, което всъщност не беше така. Просто аз бях забравила коя съм. И така всъщност написах книга за любовта на живота ми, защото в крайна сметка се оказа, че щастието не трябва да зависи от някой друг. И че за да те обича някой, първо ти трябва да имаш собствен свят.